И здравейте, приятели! Днеска играем Майнкрафт и ще покажа, не знам откъде се направи скин. И аз съм Бротото и днеска ще ви покажа, идвам след малко, извините за този фейл. И днеска ще ви покажа няколко кода. Първият код е как да станете на Survival. Е така пишете. Пишете game mod 1, защото те. Трябваше с малко букви, извините. Не грешил съм. Добре. Да, с големи букви нещо тебе. Гамод. Сега едно. Не. Аз съм на едно, ето защо. Две. И съм си подготвил няколко крипари, скелети и вижте всяко сладка лудница. Казах ви, става лудница. Подготвил съм ги, за да ви покажа как можете да умрете. В една пещера слязох някъде, те са били там и си казах, добре, ще стане. Сега пишете така, застанете пак на... Както беше и забравих хора. Ще забравям как се казваше, крафтинг ли... Забравих, както и да е. Мод и едно. Бум! Но, ако искаме да ви покажем другите два кода, които ги знам, трябва да станем на пак на Survival. Game Mode 2. Хора, ако искате, можете... Забравих чертичката. Майко, много съм зле. Ако искате, пишете Game Mode Survival, Game Mode Creative. Познах бе, сега съм радвам толкова много. Бъгна мамата му. И пак станах миналати. Survival. И да, сега. Следващото кодче, което ще ви покажа е за XP. Пишете, влизате, пишете XP, много е лесно, XP и си избирате колко е XP. Аз, за да ви демонстрирам, ще направя така. Просто много XP. И просто 0 Здравейте, хора. Последният код е за телепорт. Ама аз няма с кого са телепортнат, тъй че само ще ви покажа как е. Пишете. Пишете, например, аз ще се телепортирам при... Ще пробвам дали... Ще пробвам със село, ама не вярвам. Не. Просто пишете пишете си името и пишете при кого искате да се телепортнете и действате. Да. Мисля, това да е за този клип 4 минути и няколко секунди, но си заслужават тези минути. И за финиш ще покажа как се лети с оно нещо. Изчакайте. Не. Мислех, че са кръстени криле, ама добре, как и да е. Коин. Аз съм ястреби
биво. Аз имам ястребски очи, тъй че не ми трябва да видям. Просто давам до макс. Опа! Някъде тук трябва. Мисля, че малко по-нагоре бяха. Ура, ястребските ми очи не действат. What the hell? Shit. Айде бе. Где си бе? Няма оставя. Няма да оставя, като не те намеря. Мръсно нещо, мръсно. Си ми мръсно нещо. Ах, си ми мръсно нещо. Няма правиш номерца тук. Хора, ще отъша като пукнат. Сигурно след малко, като го открия. Хора, след 5 години ще оттъсен открих простите крила. И сега ще ви покажа как просто като слизате да летите. Тъй и трябва да полетим костанове. Хора, оттам където натискате да се лети 2 пъти, натискате и за да падате. Айде бе. Натискате 2 пъти за да паднете и след това още един път да полетите. Да, което при мен няма стане. И мисля да завърша така. Той е клип. Така. Майко. Аз съм пич. Извинете. Извинете за това. Аз съм пич. Разбрах откъде се слиза. Готино. И довиждане, мисля това да е за този клип. Извинете, че не съм си направил скин, не знам откъде и не знам как, но мисля и така да завърша. И чао!